Здравейте! Значи ще ви кажа защо качвам толкова често. Защото утре утре ще кача само един клип. Ще кача само един клип. Защото така. И просто днеска ги карам игри влог. Да не се чуете какво става. Ама си качвам както преди. Два пъти. Един път сутрин и един път вечер. Към по това време. Затова аз така го правя, защото утре имам работа. Утре ще си кача само един клип и днеска качих 3, но просто защото си свърших работата, имах време да снимам и да качвам. Качих днеска Euro Truck Simulator CS, информацията, ако сте видяли, да, сега бях в YouTube, видях я, че имам 8 показвания, така че много ми харесате клиповете, да се абонирате, да коментирате. Ако напишете в коментарите дали искате още клипове влогърски, как искате повече, влогърски или на игри. Но смятам, че влогърските не са ми чак толкова зле. Това ще кажете вие, естествено. Исках да снимам готов клип. Днеска просто го снимам този клип, защото днеска направих 3 клипа и свърших си работата, както казах, по-на време. Имах бая време. Всичко става както хората. И да, казах ви за игрите, ще си качвам както нормално. Утре само един клип, защото ще видя, защото да не казвам така, да не си планувам неща. Така че утре си качвам нормално. Ще има един влогърски. Първия ще ми е сутринта, може би. Ще видя, може от 11 да започна до 12, примерно. А влогърския ще го кача, примерно, от 5 до 6, може би. Така си правя всеки ден, защото по 3 клипа много ще ми се натрупат, докато ги видя, докато ги заснема, докато изиграя играта. Казах ви, че ще има повече пак на Euro Truck Simulator 2. Да ти кажа, Иво, много ти е готин клипа, много ти е хубав. Просто това беше. Ще има повече на Euro Truck, както казах, и миналите клипчета.
и на Far Cry. Както казах, ако сбъркам един път в играта, мога да ме поправите примерно в коментарите, ако съм сбъркал. И това ще е от мене. Казвам ви чао и може би ще се видим утре. Ако имам повече време, ще заснема 3. И това беше от мене и довиждане и до скоро. Чао, чао.